Нека да спра тук и да ви кажа нещо. Дявола винаги е използвал музиката като средство за поклонение. Внимавай, младо момиче, какво си пускаш да слушаш. Внимавай, младежо, какво слушаш в слушалките. Внимавай, защото не знаеш как музиката ти влияе. Говоря психологически. Ти си мислиш, че е просто музика, но не е. Нека ти кажа, музиката е единственият елемент на планетата, който не беше създаден на планетата Земя. Музиката е единственото нещо на Земята, което не е създадено на Земята. Музиката беше създадена в рая. Ние не сме я измислили. Всичко, което правим и контролираме, е направено тук. Създадено на Земята. Всичко, което виждате, е направено тук. Осветлението, инструментите, всичко е измислено тук. Музиката не е създадена тук. Тя е създадена на друго ниво. Тя действа на друго ниво. Познайте кой е създал музиката. Не е дявола. Ако мислиш, че е дявола, грешите. Дявола не е създал музиката. Няма такова нещо като дяволска музика. Окей? Дявола не е създал музиката. Той беше поставен да отговаря за нея, но не и да я създава. Бог създаде музиката. И знаеш ли защо направи музиката? Бог формира най-мощният елемент на планетата. И това има една определена цел. Музиката има едно предназначение. Музиката има едно предназначение. Няма значение какво образование имате. Каква теологическа мисъл имате сега. Всичко това е грешно. А аз съм прав. Музиката има едно предназначение. И това е поклонение. Това е. Не можеш да я използваш за нищо друго. Не можеш да я използваш за нищо друго. Как можеш да отделиш музиката от първоначалното й предназначение и дизайн? Да не би да ми казвате, че можете да използвате за нещо друго, освен за което Бог я е създал? Не можете. Защото музиката винаги е предназначена за поклонение. Винаги. Единственото нещо, което се променя, е съдържанието. И на кого се покланяш. Това е всичко. Това е. Това, което казва текста, на него се покланяш. Ще ви го докажа. Генетически. Когато слушаш музика, поне 60 секунди, лявата половина на мозъка ви се изключва напълно. И ако дясната ви половина е креативна, лявата е практична, като 2 плюс 2 равно на 4. Това е лявата половина. Дясната половина е творческа дългосрочна памет. Дясната половина е мечти и вдъхновения. Дясната половина е система на вярване и страсти. Затова жените са емоционални и съзидателни. Защото са с дясна половина. Затова пък мъжете не гледаме картата, защото сме с лява половина. Ние знаем къде сме. И не се изгубихме. Винаги знаем къде сме. Май обърка пътя? Трябва да отидем натам? Не, ще се оправя спокойно. Така че след 60 секунди слушане на музика, мозъка в лявата ви половина изключва и няма аналитичен мисловен процес в него. Затова, каквото музиката ви казва, се забива директно в дясната част на мозъка. Това, което ви говоря, е наука. Извън съм от Библията, сега и говоря научно. Има болница в Торонто. Има болница. Има ли канадци тука? Има болница в Торонто сега, която извършва най-болезнената операция, позната като операция на тумор. Опойката, която дават на операцията за пациента, почти не го убива. Търсейки начин да решат този проблем, те довели учени, които предложили пациентите да слушат 15 минути барокова класическа музика. И след като пациента слуша 15 минути класическа музика, той се е нуждаел само от половината от опойката. Вярно е.
Сигурно ще ми кажете, че можете да слушате музика без тя да ви влияе. Май напълно сте си изгубили умът. 100%. Някой ще каже, че слуша само ритъма. Не. Това е невъзможно. Невъзможно е. Това е научно невъзможно, само да слушаш ритъма. Ти приемаш и думите. И после се чудите защо имате бременни тинейджърки. Може би защото слушат песни за прелюбодейство, като "Ако аз ти бях гадже" или "Ако съм с теб". Някой слуша ли? И се чудите защо не разбирате проповядването на проповедника. Може би защото сте слушали други проповеди в слушалките поне 30 часа тази седмица. И сега очаквате проповедник да достигне умът ви за 1 час. Проблемът е, че прекарваме повече време, покланяйки се на дявола и на неговите мисли, идеи и планове. Покланяме се на тази култура през цялата седмица, чрез нашият iPad, iPhone, iTunes и се покланяме и покланяме. И после идваме тук и пеем песни за Христос и не можем да се издигнем ръцете да го хвалим. И се чудим защо не можем да го хвалим. Защото сте дали цялото си хваление на друг. Покланяли сте се през седмицата? Не съм. Да, ти си го правил, докато си караше колата и се клатеше главата. Какво е това? Това е поклонение. И те го знаят. Затова Джей-Зи започва своите концерти, като казва: "Всички ръце горе." Той нарича себе си Йехова. Всички ръце горе. И те го правят. Покланят се. Покланят се. Когато чуете звукът на музиката, паднете и се поклонете. Музиката е сила. Музиката е ключ. Говоря на младите мъже и жени сега. Вашите айподове са пълни с това. И само защото това не е рап, не означава, че е добро. Не ме интересува, че пее "Исусе, ти управлявай" и пее за баптизъм. Кой го е грижа? Следващата и песен е полугола и тича с момчета и взима колата на бившото си гадже. Аз съм такъв, искам да съм ясен. Имаме млади мъже и жени, които не знаят какво да правят с емоциите си, когато хормоните в телата им бушуват. И тогава слушат песни за любов, секс, наркотици и гавра с жените. Ти слушаш тази отрова и после идваш в Божия дом и се чуди защо нямаш свобода и защо не можеш да спреш да гледаш порнография и се чуди защо не можеш да промениш живота си. Дявол е лъжец. Изключи си музиката и не му се покланяй. Намери християнска музика и слушай цял ден. Има много хубава музика, песни за Божието величие, за чудесата му, за истина, която издига Христос. Тогава ще намериш мир и благоволение, което не си имал преди. Изключи музиката.